Здравейте, казвам се Красимира Маринова. Занимаваме се с плодове и зеленчуци. Имаме магазин вече от 7 години. Честно казано, от 20 години с това. Така че горе-долу през целия си съзнателен живот. След училище сме се занимавали цялото семейство с плодове и зеленчуци. Не ми е обидно да ме наричат малък бизнес, защото това е малък бизнес. Ласкаеме да ме нарекат бизнес великан. Малкото в моя бизнес е свободното време. Голямото в моя бизнес е многото работа. Великанското е доволните усмивки на клиентите. Телефона в работата го използвам за връзка с клиентите. През него работя. Помня. Често ми спираха телефона за изчерпан лимит. Сега е супер. Сега мога да говоря безкрайно. Целият ни бизнес се случва онлайн в момента. Без онлайн наистина не може да работиме. Ние започваме да работиме от 2:30 през нощта. Аз ставам, започвам да пускам заявките и ако не съм онлайн, трябва да дойда до тук, за да мога да ги пусна. Предимството да ползвам всичко от един доставчик е по-добрата цена на пакета, най-вече. И това, че когато станеш по-голям клиент, ползваш повече отстъпки, могат да ти предложат доста интересни услуги, които да те облегчат в работата. Изключително важно. Всичко ни е по, да не кажа секунди, но минути. Всяка минута е много ценна. Бързия интернет означава на секунда да ако някой ми е пратил поръчка, при мен да пристигне, аз да я видя, съответно да я предам на колегите, които да могат да изпълнят и тя да тръгне на време. Успеха за мен, мисля, че все още не съм го постигнала, защото има още много неща, които искам да постигна в областта, в която работя. И още много да се развиваме. Това, което аз си представям, все още не съм го постигнала всъщност. Това е първо хората да не приемат плодовете и зеленчуците като най-простата работа, защото тя не е проста. Изисква се много знания, много усилия, много познания и по биология, и по химия, и по физика, и по география. Освен, че всеки един плод и зеленчук има минимум 10 разновидности и 15 наименования.